Приятели, съжалявам, но сега ще покажа колко БМВ-та има тук. Вижте, 1, 2. Това не мога да повярвам. Е БМВ. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сигурно са 100. Няма да ги броя, но са много. О, шадюрки. Тя не дава да те много. Не бе, мама, не иска да се пипна. Остри си ногтите. Вижте я колко е сладка. Избега. Малко е дива, да. Виж как ме хвана за пръст. Тая котка лайна, тая жена, защото видях, че има някакви неща. Ама е дива котка, не е такава от ние, къде много да се гала. Да, и очите са и странни. Това е случай. Вижте, не е много добро времето. Бих отишъл на море. Мамо, ти не отговаряй. И мръдни от камерата, че те снимам. Ама... Так, какви микли има. Когато не излете на въздуха. Виж, излете. Вижте като тичам. Това чу. Че казва му. Приятели, чао. Ще те снимам утре в колата. Чао.